с парцалите и точка. Търся гала да ми направи кафе, цепел прати и поща. Искам клип с Валерия и Диана Габровска. Хип-хоп сфера не става въпрос за чувства. Искаш биф с мен, на твое място ще пропусна. Изядох Лилия Начкова и не беше вкусна. Ако ти знае устата, ще взема и теб да те схрускам. В TikTok се чувствам като Люба Колезич. Демекс ми на усмивка ги докарвам до депресии. Не им понася истината, затова трият песни. Снимайте си плоска гъс, ако искате да сте известни. Дреме мина вируса, кой е крив и кой е прав. Тук сме на хип и на хоп и на хап. Докато си бъркаш в уси ми обясняваш колко точно не ставам. Аз живея живота, за който си мечтам. Търся хип-хоп, ами брат тука няма. Сандев и Стела са перфектни за новия сезон на Big Brother. Яш бързо, докато богатия ни ти взема от ръцете хляба. За да стигнеш до успеха трябва да имаш вяра. Настроението ми е по-криво и усиците на Ивка, бейбе. Говориш щяха да прачал на певците, ако нямаше плейбек. Пускам ви песен Алекс, чето малко да се посмеете. Не бе жива и здрава да и да носи и се оправили проблемите. Аз съм мистер Bad Guy, по-добре трайкай. Аз съм в прайм тайм, бум биди бай бай. Аз съм мистер Bad Guy, по-добре трайкай. Аз съм в прайм тайм, бум биди бай бай. Томбола за моят член, кой от вас ще го хване? Вие сте Бими и Денята, аз съм Чарли Танев. Плаша по Мярис, бал, аз съм Елкане. Тънка е роля, която само тарикат ще разхване. Твоята била луда потепа мъжтойка диджей Мартен. Ти шоу бизнеса е нищо сравнение с мен. Искам едно Ферари с цвят червен, а вътре Даре Кимова по сотиен. Николаус, цитири си ли шоуто на Слави? Седно между пиама и Гроздан, не знам кой повече ми се гади. Кате вил камено вилче с шамари. След цирк две има много повлияни. Искам и аз песен с чалга певица. Гледай та крива физиономия как ми тича. Обичам дявола в мен и той ме обича. Тук сме само уроди и пред нас си като трошица. За Хелуин мисля да съм като Антони Джошуа, защото пак ще се нокаутирам. Откакто МБТ не пускат песни, пичи спря да се филмира. Бекстейджа ви смърди на риба. Не сме 2009, ама тук е пълна лудница. Има хип-хоп, има и там още неква музика. Не се оплаквам дори да съм на сух хляб и чуврица. Помярите се движат на глутница. Аз съм мистер Bad Guy, по-добре трайкай. Аз съм в прайм тайм, бум биди бай бай. Аз съм мистер Bad Guy, по-добре трайкай. Аз съм в прайм тайм, бум биди бай бай. Още се търси виновника за тези зли деяния. Прокуратурата да се сезира. Доживотен затвор минимум. Лилия Начкова е моят шаран. Много я обичам.